Хора, след многобройни искания за туториали, имаше само 2 искания, след многобройни искания за туториали, аз ще представя най-умния туториал, който съм правил. Как да си бъркаме в носа! Както и да е. Днес ще ви покажа как да направите интро с Cinema 4D. Теглите Cinema 4D, естествено. От Замундата, може би, само може би. Пишете в гуглето Замунда и то ви излиза. Елементарно. Сега се опитвам да направя лайв стриминг. Ще ви кажа като го направя, ще му задам дата. Ако успея да го направя преди събота, сигурно ще го обявя или за събота, или за неделя. В момента сме вторник. И това е в общи линии. Нека продължим с интрото. Не е много лесно всъщност. Изтеглянето е доста трудно. Не мога сега да ви показвам как да си го изтегляте. Гледате други видеа как да си го инсталирате. Просто в момента не искам да ви показвам. Ако не ви е тежък компютъра, ако използвате Windows XP, изобщо не го теглете. Даже има някои версии на Cinema 4D, които изобщо не позволява да се тегли от Windows XP. Тази изтеглете R15, но R17 е ученическата версия, обаче аз съм си стиглил R15, защото според мен R15 е по-добра. Ето тук не позволява от Windows XP, не се поддържа, както виждате. Apple Mac или T68 или по-нова, 3 GB RAM, 6 GB свободно място, толкова ви е, но стават невероятни картини. Ето това, което аз не мога да направя, защото не съм толкова добър. Ето това. Всякакви интрота, ето като това интро. Да, хубаво е. Много е хубаво програмата. И теглите я, инсталирате я, питайте някой друг да инсталирате. Аз изобщо няма да правя туториали. Ми претоварихте компютъра с тези туториали. Отваряме Cinema 4D 64 битовата версия. Ако имате 32 битова версия и я изтеглите, ако тръгне, може би целият ви компютър ще се изключи изведнъж, защото съм го пробвал на 32 битова версия. Трябваше да водя компютъра на поправка и след това, след поправката, работи, нямаше и месец и трябваше да го изхвърляме. Много е тежка за компютър, като да, сващате. И за лаптоп не е препоръчително, аз го правя на лаптоп, обаче лаптопа ми я поддържа, защото е 64 битова версия и има силен процесор. Обаче ще си компютъра, който имам, може би като го оправим, т.е. трябва да го апгрейдна, трябва да му служи по-силна карта, видеокарта за игри. Има една много хубава карта, която съм си купила за 500 лева. Обаче може би ще си я купя след няколко месеца. Така да чакате да зареди. През това време аз ви издрънках няколко глупости, сигурно сте изключили видеото само заради това, но ако го гледате, значи сте продължавали да гледате и продължавайте да гледате. И ако някой не се е абонирал и ми гледа видеото, да. Ако някой не се е абонирал и ми гледа видеото, моля ви абонирайте се някъде долу. Да, би трябва да е там долу. Началото много зарежда, ако сте с лаптоп.
ще ви покажа откъде да си изтеглите хубави, кой плагин да използвате и какъв да е. Не кой плагин да използвате и какъв да е, ами откъде да си го изтеглите. Тоест. Слагате един от Mograph, Motext, получава ето това. Пишете, примерно, какво да напиша. Кой ми искаше интро? Да. Алекс, с който снимам видеята. Алекс. Mortal. Той искаше да направя нещо с Mortal Kombat. Чакайте да... Не, ще му измисля име. Алекс Хара. Алекс Хара. Пак го натискате и Object. Тук увеличавате дебелината му. Аз сигурно ще я направя на 110 или на 60. Сега ще избера. Ето както виждате. Стига то, 70. От тук от тия бутони контролирате всичко. Как да ви, откъде да ви изглежда. Ето. Та сега нека му изберем шрифта, който ще бъде от тези, които аз съм си изтеглил. Сигурно ще бъде MetalWord или нещо друго. Нека сега ще видя, може би... ето е готино. Ама едва ли ще се вижда. Не. Имах MetalWord, много готино, ама не знам къде е. Ето MetalWord. Алекс Хара, перфектно е. Рокерско такова. Тук кликате два пъти, за да сложите цвят. И избирате кликате върху цвета. Color. Или с Color Table, тук Color Table. Или ето тук трябва да си изберете цвят. Аз ще си избера нещо и такова, че ме кефи. Окей. Diffusion няма да слагаме този път. Алфа не, бета не, спекулър искам да не е пластик, ами тук на спекулър слагате метал. И представя на 100, метала нека бъде на 35, хайга нека бъде на 30 и фал нека бъде на 5. Тук не го пипате, нека си остане на 0%. Reflection, ако искате да му сложите, и нека го сложим на 10%. Texture. Не, няма. Е така. Добре. Ку-ку, зареждай. Да, кефи ме цвета. Я му сложа един глоу. Глоу. Цък. И да бъде 100 на 500. Не, нека бъде тук. Не го слагайте на 500. Много свети. Сложете го на 240. И нека видим цвета. Да, мрачно е, като от Mortal Kombat. Перфектно е. Да, окей. И продължаваме с това. Отивате... не, чакай първо. От тук. Избирате background. Google... Не, няма смисъл да му слагаме Google Images.
на 1080 Wallpapers или не, просто е това. Слагате, след това кликате на изображения. Това ви излиза много яки изображения, може да окомбат. Абе, така. Full HD Mortal и е тук на изображение кликате, това го прехвърля и ето не е лош. Скорпион. А дали е... Не. Да, 1920. Ако не зареди, ще му сложа друг. Така. Това ще му сложа. Open Link. Save Image. Ето тук някъде му сложите. Raiden не е лош, ама предпочитах да му сложа... Кога ще сега? Color е от тук от Color, избирате Texture, Load Image. This images, yes. И го слагате на background. И ето, сега, тъй като има едно такова черно петно. Ето, както виждате. Само да го зареди. Ето, това е много грозно отстрани. Затова ще го отивате в настройки. И му слагате, е така. Не, всъщност така, окей, ама... Не надолу, ама... Не бе. Какво правя? И така го разширявате. Докато не стане до край, навън. Хайде още малко. Е така, окей. И вижте как изглежда. Сложих Алекс Хара, за да... Това е някакво такова страшно име от Mortal Kombat. Но е тежко, когато сложите 1920 на 1080 изображение. Още малко ще поработим по текста. Еко, ти пък съвсем изперка. Още малко ще поработим по текста. Значи на моят текст отивате Ctrl-C, Ctrl-V му давате. И отивате така. Намаляте му депта да е на половина 35, че го сложим. Дръпвате го леко назад. И е така нагоре. Так. Така, окей. И на моят текст 1 избираме друг цвят. На Color е тук RGB, не. Color Table. От Color Table този път. И ще му сложим Glow, силен Glow ще му сложим. Color Table, бе.
И нека му сложим някой такова. На Glow отивате. Сега тук го намаляте на 292. Не е задължително на толкова, но да. Препоръчително по-точно. Това го делитвате. И сега ще видите как ще стане. Не, всъщност това е за момчето надпис, така че нека го сложим в друг цвят. Какъв цвят? Нека да бъде в зелен пак глонът. Color. И в такова тъмно зелено. Не, такова зелено. Пива. Окей. Биго. Сега ще използваме плагина, който съм изтеглил. И се казва Траси. Слагате един куп. Точно така. Местите го зад надписа. Так, дръпвате нагоре. Това квадратче го кубате. Местите го в центъра и започвате от това квадратче. Така. И всъщност този куб няма да бъде в този цвят. Ние ще му изберем още два цвята, с които такъв цвят нека бъде, че ме кефи. Единият цвят всъщност рандома ще бъде глонът, този няма да е, може би само ще има reflection и то ще го намалим на 10%. Не, 15%. Така. И го слагаме на куб. Така. Нека видим как става. Разбира се, няма да изглежда по този начин надписа с този куб плеснат отзад. Отзад купа ще е начупен. Сякаш е струшен и в момента е забавен, е спрямо времето и просто има парчащи парчета. Така изглежда горе-долу Траси. Тията на купа, ако не се лъжа. Plugins, Траси. Давате го на 80. Break now. И то започва да ви лаги. Както виждате, ви го начупва. След това ще го дадем на още две. Не го давайте директно на 160, ще ви забия и час и половина може да не се оправи. Затова си го давате така, пак е бавничко, обаче може би ще е по-бързо. Следващия ми видеоклип ще бъде как да направим илюминатски глас. Да, ако ви стане така, нищо, пак се оправило, спокойно, не се безпокойте. И ако се чудите 10 и 21, защо не съм на училище, аз съм втора смена. Искам да е петък, ще имам ваканция и ще снимам повече видеа през ваканцията, обещавам, ще съм в Карлово, няма да съм в София, обаче пак ще снимам видеа. И в общи линии това е. Да, всъщност ще съм във Варна. Първо ще съм в Карлово, след това ще отида във Варна. Няма да ви казвам точно къде. При баба и дядо. Сега чудя се дали да ви ползирам или да ви покажа всъщност колко време отнема.
И през това време мога да ви разкажа историята, как ми хрумна да направя видео, как да сваляме матки. Гледах Кристиан Танев. Абонирайте се за Кристиан Танев и Емил Конрад и Павел Колев. И Цуро. От Кристиан Танев взех идеята. Много ти благодаря, Крис. Не, че ме знаеш, аз съм неизвестен в сравнение с теб. Но, ако гледаш този видеоклип, моля те, абонирай се и някой път на лайфа може да ми звънеш и да се оговорим за някое видео. Само в мечтите ми, но това с маската го взех от един приятел. Това е моя маска, обаче взех идеята от един приятел. Както знаете, изглеждам доста сексава с тази маска. Хайде по-бързо само на 37%. Правя го за Алекс, той ми е съсед и в момента е на училище. С него сме много добри приятели. Хрумна ни на нас. Всъщност, моя беше идеята да направим канал в YouTube. Аз направих първоначално канал, за който той не знаеше. Събрах 4 абоната. След това му казах, супер. И така, в общи линии, тук на YouTube трябваше да му слагате тикче. Отивате на Мограф, ефектор. Ефектор. И му давате рандом. И сега наблюдавате. И на рандома слагате цвят, който да бъде доста глоунат. Цветът ще бъде оранжев. Ето, светло-оранжев. Със синьото си отива. Глоунат. С хубав рефлекшън на 30%. И му слагате на рандома цвят. И ето как изглежда интрото на Алекс. Я от колко време снимам? Да не ви забавя много. 22 минути. Няма ви показвам този път ефект, значи ще ви покажа другия път ефект. Само да стъква. Ето това е интрото за Алекс. И абонирайте се долу. В описанието ще сложа линк към Cinema 4D. Ще сложа линк към канала на Кристиан Танев. Не, всъщност няма да слагам линк към канала на Кристиан Танев, защото повечето от вас, които ме гледат, са се абонирали и за него. И до следващия път, когато ще ви покажа как да направите илюминатски глас. Чао!